Йога нидра е една дълбока, релаксираща практика. Легнете на удобно за вас място, където няма да бъдете обезпокоявани по време на практиката. Покрийте тялото си с удобна сезонна завивка. По време на йога нидра не бива да има никакво движение. Махнете часовници, гривни, очила и всичко друго, което може да ви попречи по време на практиката. Не заспивайте. Това е най-важното нещо в йога нидра. Кажете си: аз ще практикувам йога нидра. Моето тяло е спокойно и напълно отпуснато. Ще се опитвам да не заспивам. И сега е време да кажете своята санкалпа, да вземете своето решение. След като дълго време сте се запитвали, вие наистина ще знаете какво искате да постигнете в живота си. Кажете си своето решение с едно изречение, кратко, ясно и стегнато. Добре е да повтаряте своето решение всеки ден, като не го променяте. Кажете си своето решение сега 3 пъти. И тук започва същинската част на йога нидра. Аз ще ви казвам различни части на вашето тяло. Вие се фокусирайте мислено върху тях, не ги движете. Следвайте практиката с пълно внимание. Усетете палеца на дясната ръка, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст, пети пръст, длан, китка, лакът, рамо, подмишница, гръдна част, талия, седалищна част, дясно бедро, коляно, прасец, глезен, пета, стъпало на десния крак, големия пръст, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст, пети пръст. Преминаваме отляво. Усетете палеца на лявата ръка, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст, пети пръст, длан, китка, лакът, рамо, подмишница, гръдна част, талия, седалищна част, ляво бедро, коляно, прасец, глезен, пета, стъпало на левия крак, големият пръст, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст, пети пръст. Насочете сега вниманието си към задната част на тялото. Усетете задната част на главата, тилът, раменете, целият гръб, гръбначния стълб със всеки прешлен, кръстът,
седалищната част, задната част на бедрата, пръстците, вашите пети. Преминаваме към предната част на тялото. Усетете върхът на главата, челото, дясно ухо, ляво ухо, дясно око, ляво око, носът, дясна буза, лява буза, горна устна, долна устна, двете устни заедно, брадичка, гърлена част, гръдна част, стомахът, коремът, интимната област, предната част на бедрата, коленете, пръстите на краката. Усетете тялото си много тежко. Вашите ръце са тежки, вашите крака са тежки, целият торс е тежък, главата ви е много тежка. Цялото ви тяло натежава. Усетете чувство на тежест. Сега си представете как вашето тяло започва да олеква. Главата ви е лека, ръцете ви са леки, краката ви са леки, торсът е лек. Вашето тяло е напълно олекнало. То е толкова леко, че можете да го повдигнете с един пръст. Студено ви е. Вие се намирате на много студено място. Ръцете ви са студени, краката ви са студени, тялото ви трепери от студ. Усетете чувство на студ. Вие сте в топла страна. Намирате се на едно много топло място. Ръцете ви са горещи, краката ви са горещи, изпотявате се. Усетете чувство на топлина. И сега е момента отново да кажете своята санкалпа, да вземете своето решение. Кажете го, както в началото на практиката, със същите думи и същото чувство. Кажете си своето решение тук и сега 3 пъти. И си представете как около вашето тяло се появяват хиляди светли същества, прекрасни души от светлина. Те са тук за вас. Това са вашите предци. Това са същества от вашият род. Те са тук за теб. Те са тук, за да ти помогнат да сбъдне своето решение. Представи си как ти изпращат хиляди златни лъчи, благославят те и ти пожелават изобилие.
Сега е време да си тръгнат. Виж колко са щастливи и усмихнати, защото са успели да ти помогнат. Те са били тук за теб. Благодари им и ги изпрати с благодарност и любов. И сега е време да се върнеш тук и сега. Раздвижи леко тялото си, почувствай ръцете си, почувствай краката си. Раздвижи главата отдясно наляво. Благодари на себе си, че си позволи тази практика. И се върни тук в реалния живот. Практиката на йога нидра завърши. Аз съм Жени Александрова, родов терапевт.